Здравейте на всички, отново съм аз, клиничен психолог Милен Цонев и продължаваме серията от видеа, в които искам да ви дам цялостни основни понятия за психосоматиката. И пак да обясня. Психосоматика, психика и сома, връзка на психиката с тялото. Като в основите на психосоматиката лежи новата германска медицина, създадена от доктор Хамер, а в основата на тази германска медицина лежат петте биологични закона. Доктор Хамер просто ги описва. Не ги измисля, той просто ги описва. Тия биологични закони. Предния път ги дадох набързо, сега ще разгледаме всеки от тях по-подробно. Така, първият закон гласи следното, че всяко заболяване представлява напълно логична биологична програма, която нашето тяло включва, за да ни помогне в дадена ситуация. Знам, че звучи странно, сега ще се опитам да го обясня подробно. Тоест, винаги имаме запускащо събитие, тригерно събитие, както го определят по, по друг начин. Това събитие винаги трябва да бъде неочаквано, драматично и изолирано, т.е. проживято в самота. И там най-важното, което почти в нито един учебник не се дава, е, че там нямаме решение. Т.е. драматично, изолирано, неочаквано и нямаме решение как да постъпим. Когато нямаме решение как да постъпим, тогава не на съзнателно, не на подсъзнателно ниво, на биологично ниво, като реакция, нашето тяло се включва, за да ни помогне. Какво означава това? Дори най-амебите, които, там мисля, че преди път го говорихме, най-просто едноклетъчни амеби също имат някаква реакция. Т.е. те във всеки един момент се опитват да се адаптират към околната среда. И животните, колкото са по-назад в еволюционно развитие, те имат биологично решение на конфликтите. Ние имаме съзнание, това съзнание не помага да се адаптираме, но в случаите, когато нямаме решение, когато сме неподготвени, когато събитието е неочаквано и драматично, там се включва нашето тяло да ни помага и там става наша стратегия да постъпим по този начин. Така. Казах ви, че всяка специална биологична програма, така ще ги наричаме СБП, започва с така наречения синдром на Дирек-Хамер, който се активира от остра реакция на организма в конфликтно събитие. Като има биологически, а не психологичен характер. Т.е. пак повтарям, не се случва на ниво съзнание или подсъзнание, а на ниво биология се включва тялото да ни помага. Т.е. на подсъзнателно ниво. Решение така. И това е еволюционна схема. Тази еволюционна схема е възникнала преди милиони години. Преди това. Тоест, ние имаме вече на биологично ниво. Това със сигурност ще трябва да го обсъждаме по-нататък в лекциите. Нека сега да го дам като материал за размишление. По-нататък ще го обсъждаме. Така. Втори критерий. Природата на безсъзнателното възприемане на конфликта. Биологичният проблем определя конкретна специална биологическа програма, която се активира. В момента на синдрома на Дирак-Хамер, биологичният конфликт определя локализацията. Къде в кората на главния мозък, или в паренхимата, или в средния мозък, или в ствола на мозъка, къде ще се задейства определено реле, което да задейства определена тъкан и определен орган, за да реши тази задача, която там не можем да решим, за да разреши тази конфликтна ситуация. И там се образуват така наречените огнища на Хамер. Сега, когато доктор Хамер създава своята теория, там
скенерите не са били толкова добри и имало много артефакти. В началото, когато той дава това свое обяснение на огнище на Хамер, там са го смятали за, че неправилно обяснява нещата. Но 89-та година фирмата Siemens, която произвежда тия скенери, която подобрява вече значително качеството им, прави изследвания, където под различен ъгъл заснема мозъка и няма значение от ъгъл, по който заснема мозъка, тия огнища на Хамер присъстват на всички снимки. Там тя дава заключение, че това не е артефакт, не е изкривение на снимката, не е шум на снимката, а е действително така нареченото огнище на Хамер. Физически какво представлява? Представете, че се хвърляте камъче във водата и как се образуват така концентрични окръжности. По същия начин изглежда огнището на Хамер. Така, казахме, че винаги протича на три нива. На ниво психика, на ниво, той е синдром на Дира Хамер, протича на три нива. На ниво психика, на ниво мозък и на ниво орган. Тоест, протича мигновено на трите нива. Когато се включва това огнище на Дира Хамер, което управлява където е релето за съответния орган, моментално в самия орган също започват изменения. Винаги работи синхронно на ниво психика, мозък и орган. Тук искам да дам определени пояснения по различните критерии. Така, пояснение по втори критерий. Съдържанието на конфликта предизвика определени изменения в психиката, засяга определено реле в мозъка, конкретни изменения в органа почва да просичат, но как именно се интерпретира конфликта, после ще ви дам описание как на една и съща ситуация различни хора могат да реагират по различен начин, чрез различни органи. Но как именно се интерпретира конфликта, повтарям, става напълно безсъзнателно. Зависи от типа биологически потребности на организма в даден момент. Тоест, един и същ външен конфликт у различните хора може да предизвика различна реакция. И трябва да са винаги налични и трите съставляващи: драматично, неочаквано, изолирано, плюс отсъствие на решение. Животните възприемат биологичните конфликти в буквален смисъл. Загуба на територия, загуба на гнездо, загуба на потомство, заплаха от глад или смърт, но хората могат да възприемат околния мир буквално и фигурално, символично. Загубата на територия може да бъде равна на загуба на дом, загуба на работа. Конфликта на нападение може да бъде пряко нападение или просто обида. Отхвърлянето ни, изолация от хора, от любими хора, изолация от група, конфликт, страх от смъртта, дори получаване на диагноза, страшна диагноза, озвучаване на диагнозата на някой любим, умирането на близък човек може да включват също този конфликт, страх от смъртта. Разбира се, че разделянето на конфликтите е условно. Съдържанието на всеки конфликт се определя асоциативно, непроизволно, мигновено и минавайки през филтъра на нашия опит. И затова аз, когато влизам в сесия, винаги влизам като бял лист. Не знам, не разбирам нищо, само човека, който е срещу мен. Само той знае, важна е неговата интерпретация на определени ситуации. Огнището на Хамер пояснихме какво е. Така, пояснение към третия критерий. Освен възприемането на конфликта, който протича мигновено, имаме и така наречените треки. Аз обичам да ги наричам повторялки ситуации, които повтарят, напомнят ни за първичното, за тригерното събитие. Тоест, нека си го представим иначе. Някога, обикновено винаги в детството, където нямаме критично мислене, проистича събитие, което е драматично, изолирано,
неочаквано и там нямаме решение. Там нашето тяло се включва да ни помага и това става стратегия. Обаче, ако беше само единично събитие, там не е достатъчно да запусти каквито да е диагнози в нашето тяло. Винаги после, естествено в живота, се появяват събития, които ни напомнят за това първоначалното събитие. Това са така наречените повторялки. И се задейства отново тая програма, защото тя е нашата стратегия, да реагираме чрез тяло. И когато много често се повтаря тази стратегия, естествено, че тъканта или органа, който сме избрали вече, чрез който сме избрали да решаваме определена ситуация, се задейства много пъти. Естествено, че има физическо износване, грубо да се каже, грубо казано, физическо износване на тая материя, на тая тъкан или на този орган. Съответно, получаваме диагноза. Какво означават тия повторялки? ВКОК ще поясня какво означава ВКОК. Визуално, аудиално, кинестетическо, обонятелно и вкусови рецептори, които имаме. Тоест ВКОК е състоянието, което записва нашето подсъзнание във всеки един момент. Там, когато е било това драматично събитие, ВКОК записва всичко. Визуално, аудиално, кинестетическо, всички тия усещания ги записва на подсъзнателно ниво. Когато се появи подобно, дайте да го опиша с прост пример. Давам алергията. Да речем, имаме алергия на люлек. Мисля, че предния път го описвах това нещо, не е проблем да се повторя. Алергия на люлек. Когато сме се разделили с някой човек, близък нам човек, и когато не знаем как да поступим, драматично е събитието, нашето тяло включва епидермиса, включва най-горния слой на кожата, който става по-сух, по-нечувствителен, защото така нашето тяло не ни дава възможност да чувстваме чрез кожата си отсъствието на този човек. Но там, когато сме се разделяли с този човек, ВКОК записва, подсъзнанието записва всичко, което е около нас. Мирише на люлек, когато сме се разделяли. Люлека е повторял трек. Следващата година, когато замирише отново на люлек, нашето подсъзнание се задейства, алармата се включва, мирише на люлек, пак ще се разделим с някой. Кожата отново става нечувствителна, за да забравяме, да нямаме усещането на загуба. Но когато отмине това събитие, когато отмине този конфликт на заден план, тялото почва да се възстановява чрез микровъзпаление, което е и алергията. Но тя не е на люлека. Люлека просто не напомня за това. Сега, няма да влизаме в излишни спорове. Естествено, че храната, която едем, естествено, че токсините, които натрупваме, могат да усилят ефекта, но не са причината те. Те са само усилват ефекта. Така, ако конфликта се разреши, се решава и на трите нива едновременно. И на ниво психика, и на ниво мозък, и на ниво орган. И когато човек разреши биологичния конфликт, значи това по-нататък ще го обясня, но винаги има активна фаза на конфликта, има и фаза на разрешаване на конфликта. Когато човек разреши биологичния конфликт, той минава вече в фаза на възстановяване. Обикновено там усещаме и разбираме, че нещо се е случило в нашето тяло. Защото фазата на възстановяване винаги протича чрез възпаление. И там вече тъканта или имаме пролиферация на тъкан, или имаме деградация на тъкан, в зависимост от зародишния лист, към който принадлежи дадена тъкан или даден орган. Така, затова именно в постконфликтната фаза организма почва да отстранява повреждането. Колкото по-дълга е конфликтната фаза, предварителната фаза, толкова по-дълга е фазата на ремонта. Организма минава в ваготония, в състояние на покой. Имаме две основни състояния – симпатокония и ваготония. Е в състояние на покой и в този момент организма, когато се успокоява, когато разбира, че
вече няма нужда да воюва, почва процес на възстановяване. Тук може би се е случвало да споделяте с други хора, че излизам в отпуска, отивам на почивка и там изведнъж се разболява. Да, трупали се някакъв конфликт дълго време, но докато организма воюва, той не боледува. Позволява се да боледува, да се възстанови, тогава, когато се почувства в благотония. Така че абсолютно логично е да се случва това. Е, ние не можем във всеки момент да видим нашия мозък и да сканираме органа, за да видим измененията. Но на ниво психика, от момента, когато имаме това запускащо събитие, тригърно събитие, ние преживяваме емоционален стрес, принудително мислене. За оценка на своето състояние е важно да се разбере, че психиката се проявява по следния начин. Чувства показват как приемаме ситуацията. Мисли показват, че човек се намира в този или в онзи конфликт. Действия, когато се създава необходимост от изпълнение на определени действия, в зависимост от това каква специална биологична програма работи. Човека има различни способи да чувства, да мисли и да действа. Тук, понеже малко са ми нахвърляни записките, само да видим, тук ми възникна мисъл, че има нещо, което пропуснах, което иска да ви кажа. Да, винаги мога да добавя. Така, казах ви, че ще ви дам примери как и на различни хора могат да реагират по различен начин на един и същи конфликт, в зависимост от това как се интерпретира този конфликт. Сега, 5 човека попадат в ситуация уволнение, но биологически я интерпретират по различен начин. Първият човек смята работата си като средство за съществуване, осигуряване на хляба. Това за него е драматично, губи хляба, изолирано само него уволняват. И третото, за него това е неочаквано и няма решение как да постъпи. И тук основният конфликт, който се разглежда в този тип ситуация, в този тип възприемане на ситуацията, е конфликт на гладна смърт. Така, мисля на ниво мисли, постоянно протича съзнанието, че няма да може да се изхрани. Търси работа, естествено. Когато намерих работа, драматизма изчезва, конфликта приключва, но той е включил вече специална биологична програма на черния дроб, тъй като черния дроб трябва да се увеличи максимално, за да може да дори от тази малка храна, която той си представя, че ще има, да може да извлече максимум енергия, да може да разгради максимално това, което възприема, за да може да получи максимално енергия от храната, която приема. Тук съм го дал често като пример малките негърчета, които сме виждали по снимките с големи тумбаци. Те не са с големи тумбаци, защото са препили с вода, просто увеличен черния дроб, защото те трябва на ден да оцелеят примерно с една чинийка ориз. И от черния дроб трябва да увеличи, да имаме хиперфункция на черния дроб, за да може от тая чинийка ориз да извлече максимум, за да оцелеят. Така е. В този случай първо имаме включване на черния дроб. Специална програма за увеличение на черния дроб. Така, втори човек има висок пост в компанията и вижда тази ситуация като загуба на територия. Била някоя, сега е никой. Драматично, неочаквано, изолирано, никой не може да го разбере. Конфликта е на конфликт на загуба на място в групата. Снижава се, почва да се снижава тестостерона, защото той вече не е алфа. За да оцелее, трябва тестостерона да бъде по-нисък, защото той не трябва да бъде алфа повече. Ниско артериално налягане, нисък пулс, става пасивен, мислите му са пасивни. Тези симптоми имат за задача да го преведат по-надолу в иерархията.
Иначе няма да оцели, иначе другия алфа ще го смачка. Това говоря на ниво биология, когато сме имали еволюционното развитие. За да оцели, той не трябва да е алфа, защото сблъска му с другия алфа може да доведе до смърт. Така е. Трети човек винаги е виждал каква важна роля играе в групата за развитието на фирмата. За него са били важни успехите на компанията и е бил горд с това. И когато компанията започва да се развива зле, той също почва да губи самоуважение. И тук основният конфликт, който се случва, е конфликт на самообесценене. И то генерален. И конфликтите на самообесценение винаги засягат мускули, сухожилия, кости. Колкото по-дълбоко е конфликта на самообесценение, толкова по-дълбоко удря. Четвъртият човек вижда мястото компанията като способ на получаване на личен разкошен живот. Богатото му семейство го обезпечава със средства за съществуване. Той не чувства работата като територия или като средство за изкарване. Така, закриването на компанията за него не е драматично. Да, неочаквано, изолирано, но не е драматично. Не се запуска никаква специална биологична програма, защото може би забравях да поясня, но за да се включи това събитие, запускащо събитие, за да се запусне специална биологична програма, трябва да действат и трите правила. И драматично, и изолирано, и неочаквано. При него е да, драматично, и по-точно неочаквано, изолирано, но не е драматично, не зависи живота му от това. Естествено няма да се запусне никаква биологична програма. И пети тип човек, той е като норма в наше време. Той получава и трите посочени по-горе. И изхранването, и територия, и конфликт на самообесценение. Защото имате например, че почти никога не е в идеален вид да се включи само една биологична програма. Почти винаги проистичат няколко конфликта за разрешаване на няколко а, различни възприемания на този конфликт. Както ви казах, т.е. всяка конфликтна ситуация може да запусне няколко специални биологични програми. Сега, има още неща, които искам да добавя, но нека да го оставим за следващата лекция, да не става прекалено много информацията. Това, което исках да добавя, тъй като аз съм привърженик на това, че информацията трябва да се разпространява безплатно, всички тия видеа, които ги правя, може да ги споделяте с когото искате, където искате. А, понеже тази информация, която я давам, така или иначе трябва да бъде обсъдена след това допълнително. Някой може да разберат, на някой може да му стигне това, което давам тук като информация. А, там вече, когато предлагам да го направим така, да се събираме в групи, където да бъдем там по няколко човека, няма да има никакво ограничение колко най-малко или колко най-много, защото когато е в група, когато се задават въпроси от различни хора, а, може да бъде по-многостранно обсъдено това, което се ви дал тук като информация. Това вече ще бъде в платен формат, защото там ще си дам моят труд. Сега просто споделям информация, като не съм създал аз. Следователно не мога да искам пари за нея. Там обаче, когато решите, ако е нужно, естествено, ще направим обсъждане на тази информация, която ви давам. Предполагам, че ще има нужда от това. Там вече ще бъде някаква съвсем минимална такса, за да може да бъде достъпно също за всички. Това е за днес. Ще продължава утре, ще направим следващото видео. Хубава вечер на всички.